Пътувах за първи път към Франция да видя за последно в Европа легендарният Джон Сина. Той се изправяше едно в едно с един от най-повратливите кичисти днешно време, Логан Пол, и ние бяхме готови за екшена, който предстоеше. Ей, надявам се и вие да сте готови за този Clash in Paris влог, който съм ви подготвил, приятели, защото наистина се постарах да е дълъг и пълен с атмосфера, за да можем да го изживеем заедно. Здравейте, кетч фенове! Както виждате, във Франция съм. Всъщност, не знам по локацията дали се вижда, че съм във Франция, но бяхме към Айфеловата кула. Може би това е най-добро доказателство, че съм във Франция. Уау! Имаме час път пеша към арената, които ще ги извървим без никакъв проблем. Знаете, че аз обичам да вървя. Да, днеска ще си направим Clash in Paris влог в този канал BG Mania. Дайте палец нагоре за повече такива влогове, защото знам, че супер много ви хареса предния път, когато посетихме първична сила, а именно Брюксел, и гледахме Джон Сина. О, да, отиваме. Но всъщност преди да отидем, не съм само с прекрасната ми камерджийка, която е зад камерата, но съм с тях! А кои са те? Единия много добре може би го знаете от предното видео, където му направих брутален флапджак, все още най-вероятно го помни и го сънува. Още ме болят гърдите, главата и носът. Цанко съм аз, на здраве! И с него реагирахме и на Кетч Мания, а другия най-вероятно го знаете, защото съм го бил пак. И пак. Суплекс. След суп. Чакай, колеги, какво е това? Защо той ма би? Стига сте показвали кадри, добре, това е Шарков. Няколко пъти той ме е събарял, ама повече аз съм го събарял. Моите болят повече. Признай си. Той е малко по-хил си пада. Супер си хайпнат за това, че ще видим Never seen 17-time world champion! CM Punk! CM Punk! Знаем за кой той е най-развълнуван, знаем за кой аз съм най-развълнуван. За кой ти си най-развълнуван? CM Punk. Аре, двама срещу един. Миро, няма ли Миро? Чай! Да. Добро момче е той, но още има да се доказва откакто се е върнал. Сега като победи Шеймас и като победи битката, нали, цялостната срещу Шеймас, би трябвало да е последен мач, нали? Абсолютно. Би трябвало да е последен матч. Сега като би Шеймас, направо му дават матч срещу Сет Ролинс. Не, срещу кой трябва да му дадат матч? Срещу Коди Роудс? Вау! Следващия път, като дойдат в Франция, най-вероятно той ще е шампиона. Добре, мога да се мечтая, нали? Но нека да отидем и да видим най-великия кетчист за всички времена. Аре, тръгваме ли? Добре. Нали ще гледам най-велик? Най-великият Джон Сина, бе. И Сет Ролинс е готин. Знаеш кой друг е супер готин, брат? Аз тия толкова! Както виждате, в момента феновете влизат в арената и ние трябва да влизаме в арената, така че нека да не се забавяме и да ни пропуснем първия матч, който най-вероятно ще бъде... Кой ще бъде първия матч според те? Мисля, че ще е Джонсън и Логан Пол. Аз си мисля, че е Роман Рейнс първия матч, но със сигурност мейн евента е на Сет, нали? Не на Пънк, на Сет. Да се знаеш. Добре, айде да тръгнем към арената. Само отивайки към арената, атмосферата се усещаше като хиляди други фенове отиваха към арената. Имаше яко задръстване в Париж и всички граждани знаеха защо. Защото се случваше кетч шоу в тяхната държава. И то не е само кетч шоу, а pay-per-view, нещо, което като цяло в Европа се случва рядко. Затова, повярвайте ми, всеки един в тази зала се опитваше да даде възможно най-много емоция и да покаже тръпката какво означава за тях това нещо. И майко мила, всеки един от нас го показваше. Почти 50 хиляди тука! Инсейн! Вау! Атмосферата е само веднъж, брат! Си Марк! Почва, брат, почва! Почваме!
Скулкови. Предикшън ни каза, кой печели? Роман Рейнс. Роман, ти си. This is awesome, даже чанта. This is awesome! Сега ще се изправя с Вярман в него, това е мой герой. Това път не е за българската лига. Няма. О! What? Никакъв шанс. Идва, приготви се. Мале, тук съм го зумнал, как се трябва го снимам той. Тия, брат, вече качва. Мале, пари ще се разпадне сега. Да го направи. Омага, направи. Цялата зала на крака. Сега го става. Брейкър дойде от нищо, изчупиха масата. Първия матч, изчупиха масата. Изчупиха масата! Върши го! Цунами ще го направят. Няма да бива повече.
Най-големия фен. Кръста на Милф в момента. Само викам. Тия хора не оценяват величието. Защото страхливци, брат, а тя е фирлес. Всички тук, всеки един брат, всеки един от тия е страхливец. Най-големия Ники Марк, който съм виждал в живота ми. Браво! Има някакъв там отзад, сякаш. Виж и това е практична, брат! Скапани хейтове, без абсолютно никакво уважение към най-великия кичист, който съществува, именно Ники Бела. Кичист. Тя е универсално най-добрата, разбираш? Тръшва на скалата направи. Даже не съм виждал време за Шеймъс срещу нашия човек Русев. Вау! Ще вкара по няколко стола. Няма да има. Rusev Day! Rusev Day! Rusev Day! Rusev Day! Rusev Day! Rusev Day! Ти харесва. Rusev Day! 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 Направи се Охилско обаче.
Искам да вас слушам, мишки. Шеймус ли са, да. Помага. Да не се чувам слез от камерата, обаче инсейн. Бах ти французите. Мачка! White Noise ще му направи там. White Noise ще му... Нещо ще стане, брат. Суплекс мисля, че е, брат. О, мага, не знам. Суплекс ще най-сейф, брат. Суплекс ти от ли си, брат? Суплекс ти... Ако го обършутнат? Не, White Noise ще... Знаеш, ще замина. Наистина. Това няма да е добро. Що не сяла мачка кика? Мачка! Сега ще го души, брат. О, мага! Замина.
Падна криво. John Cena. Super Cena! Uppercut. John Cena. This is awesome. This is awesome. This is awesome. Нокаут пънча. Нокаут пънча ли е, брат? Омага! О, два пъти ще го направи. Омага ще свърши сина. Ще го довърши. Ще го довърши. Цунами. Омага! Омага! Super Cena! Super Cena! Super Cena! Омага! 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 Super AA incoming! Ще завърти, ще завърти! Трябваше! Супер Сина! Game over! What? Oh my god!
Този мач наистина се оказа това, което очаквахме, а именно истинско зрелище. Атмосферата беше незабравима, не се спряхме да крещим през цялото време и парите, които платихме за това преживяване, бяха напълно опровергани. Шоуто и този влог обаче не свършват, защото световната титла се залагаше в мейн евента, а нека продължим с тези, които участват в този матч. Прогнозата е Сет побежда и тушира Джеус, именно него. Почне Сет ще да паза. Прогноза, бърза прогноза. CM Punk! Само прогноза бърза. Добре, двама за Сет Ролинс, един за CM Punk. Само CM Punk, брат, така. Крауд батъл. CM Punk! CM Punk! О, мага, ще ги бутнат, човек, ще се прегърнат, аз ти казвам. О, Паул Драйвър! Его LA Knight изчаква там дивни. Педигри! Педигри! Няма педигри, брат. Go to sleep. О, мага! Сега ще избягай. LA Knight ще ги бутни сега, аз ти казвам, брат. О! О! CM Punk, айде over. О, мага! You fucked up! You fucked up! One! О, стоп!
цака нещата, ама добре. Мале! Феникс пляш, омага! Омага! Няма да оцели, той никой не го целва. Само 3 пъти в дал да го е правил. Конектва. Много е рядко. О, спира! Ало, той замина. Дето се е завързал стомага. Пънк идва, пънк идва. О, ще го брейкни. Размаза го. Джейл се замина. GTS! GTS! Ролинс! Омага! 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 О, кръка замина! Омага ще го спечели, брат! Другите са стопнати, Омага ще го спечели! Омага! Омага втори път край! Омага! Омага! Що го милква? Омага! Кой е този, брат? Беки Линч! Оле, да. Беки Линч е това? Майка и деба. Колден, брат. Стоп! О май гад! Разочарован човек. Power couple, брат, power couple. Ама га, сет запази. Сет запази. Пънк имаш шанс. Обаче Пънк го милкна, брат. Имам чувство, че чакаше. Може би чакаше ги дава нещо мистериозно. Чакаше, брат. И съм правеше това нещо. Твърде много се правеше това нещо. Оу, power couple, брат. Не го става. Към Вижена. Аз съм доволен. Знам кой не е доволен обаче. Трудно е да спънк пен днеска. Уоу, какво правите с тия правим, момчета? И аз имам няколко тук, няколко. О, цял стек ти какво се направи? Аз съм супер мега фен. О, мага, излизаме от La Defense Arena, надявам се да го произнася правилно, тая прекрасна арена зад нас. И тук просто стоят и ни казват, елати, елати. Лудвиг Кайзер, брат. О! О, снимай го, снимай го. Брат, иди да му кажа. Брат Майкъл Ковач, бе, брат. Trained by Michael Kovac. Yeah, just wanted to. Yeah, he's our trainer, Michael Kovac. Yes, yes.
Thank you, sir. You're inspiration to us. Inspiration, yeah. I appreciate it. Really nice to see you because Kovac talks a lot about you. He went to America, yeah. He's my friend, man. He's awesome. Yes. Thank you very much. Okay. She's actually recording. Can we can snap it? Thank you so much, man. He's our head coach. Tell him I say hi. Yes, okay. We will. Не може да повярвам. Надявам се аудиото да не е лоши хора, но тук що срещнахме един от най-добрите приятели на... Той даже е обучаван от нашия треньор. Майкъл Ковач. О, мага! Гюнтер и Лудвиг Кайзер са обучавани от нашия треньор Майкъл Ковач. Той просто си минал тук, човек. Ти какво мислиш? Беше изключително яко това, че той не искаше да се снима с никой, просто искаше да се разкара, но на нас не обърна внимание, предполагам заради връзката с Ковач. Защото му казахме, да, Ковач. И той като чу Майкъл Ковач, окей. Поздрави, изпрати, тренер, поздрави. Да, искахме да му стиснем ръката. Но като цяло, какво събитие, дами и господа. Хайлайта от събитието просто искам да опитам, защото хората гледат този влог, най-вероятно вече са към края и знаят, че завършваме обаче един хайлайт. Джон Сина за мен, естествено трябва да го спомена набързо. Джон Сина, в момента съм почти без глас. Направо ръцете ме болят да пляскам толкова много. Но ако ми кажеш сега да отида и пак да гледам Джон Сина и да пляскам на още един матч и да крещя, би го направил с радост. Вау! Не, това е края на една абсолютно легендарна кариера. Да видим последния му матч. Ето тук. Историческо. Абсолютно историческо. Невероятно, не знам. Аз все още нямам думи и глас. Беше изключително емоционално заредена вечер, особено матча на Джонсън и на Логан Пол. Даже въпреки че мейн ивента беше превъзходен, хората просто бяха толкова изморени от викане след Джонсона, че цялото настроение се заземи след това и нямаше какво да го би това. И за мен това беше много странно, защото мейн ивента наистина беше хубав матч. Готино се справиха всички, талантливи кечисти, естествено, какъв мейн ивент, но гледаме хората си тръгват лека по лека, дали ще фащат градски транспорт или дали е прекалено късно или с трафика. Нещо такова. Обаче наистина усещах хората, които бяха там, бяха без гласове, защото след Джонсона какво очакваш, човек? Абсолютно. Иначе нещо друго малко, което ти е харесало преди Джонсона, нещо, де я знам, дай ми. Нещо като, например, някой я бъчва или може би 4. Нашия човек се справи! Happy Rusev Day! Така, нашия човек успя. Между другото, той много добре реагира на Happy Rusev Day, такова си запуши ушите, не иска да го чуя това нещо. А ние тук дошли да го подкрепим? Не. Няма да ги слушам. Обаче беше интересна динамиката между феновете, дори срещу Русев, защото му са кефиха, дори да е уж лошия, защото като цяло са кефиха на двобоя, казваха, дори имаш чанто е Fight Forever, аз толкова да ги стартирам, защото наистина матча беше много готин. Матча беше страхотен, момчетата се биха яко и както си трябва. Включително наистина Русев успя да се свържи с публиката, както винаги само той се ямо. Какво събитие! И много се радвам, че мога да го споделя с вас, момчета. Отивам в академия да се тръшкаме пак. Тебе ще тръшна още 2 пъти за екстра. Покажете клиповете, където го унищожавам. Сега, за какво трябваше да покажеш той, като ме унищожава? Смисъл, моите са по-силни, отново казвам. Моите са Добре, хора, надявам с това видео да ви е харесал. Ти кажеш да се абонират. Да се абонират за още контент и кетчмания. О, тук като на първото. Много мощно промо. Някой ден. Още не го казахме, човек. Един ден кетчмания. Споделяния, коментари, харесвания. Да, хора, наистина. Предния път много ви хареса, естествено, разбиване, но и първична сила. Наистина не очакваме смисъл тази реакция от вас. Благодаря за всичките харесвания, благодаря супер много. Тук са им инстаграмите, последвайте ги, пичовете. Следващия път може би кетчмания и последната дума я давам, защото Шарков ме вика. Евентуално, не се знае, не е обещано. Обаче само да попитам къде е Royal Rumble? Саудитска Арабия, не е ли? Да. Това е доста по-близко от щатите, доста по-лесно може да се стигне до там. Викаш стъпка по стъпка. Смисъл, Роу, след това турнир, след това Royal Rumble, след това кетчмания. Един ден, може би, хора, абонирайте се, харесайте това видео, ако искате още подобен контент. И гледайте ме и в ринга, ако искате. В смисъл, скоро ще се кеча. Скоро, нали? 27 септември! Не мога да повярвам, че го казвам. Holy shit, хора, очакваме 27 септември, дебютът на Коби. Това е. Чао!